Фондация Конрад Аденауер е германска политическа фондация, изповядваща християн-демократическите ценности. Тя работи от 65 години за мир, либерална демокрация, правова държава, правата на човека и социално-пазарно стопанство. Седалището и академията на фондацията се намират в Берлин. Освен това, тя присъства с образователни форуми в 18 германски града. В Германия тя има 560 сътрудници. Фондация Конрад Аденауер има също така дългогодишен международен опит. Тя работи в 120 страни и има 107 бюра в чужбина на всички континенти с общо 737 сътрудници. Фондацията открива бюрото в България през 1994 година и от тогава осъществила многобройни проекти с партньори в страната. В момента бюрото се ръководи от Торстен Гайслер, който казва: С нашите български партньори и приятели ни свързват дълго и основано на взаимно доверие сътрудничество. Заедно работим за укрепване на сътрудничеството в рамките на Европейския съюз и НАТО, за западните ценности, върху които са изградени тези два съюза. Свободата, демокрацията и правовата държава са ориентир за нашите действия и в България. Ние с удоволствие работим в тази страна, която е постигнала толкова много след промяната през 1989 година. През декември 2019 година Европейската комисия представи Европейската зелена сделка като пътна карта на Европейския съюз за справедлив и устойчив преход към икономика, неутрална по отношение на климата до 2050-та. Новият пакет «Зелени политики» предвижда цялостно преструктуриране на производствените и потребителските модели. Това обаче ще се постигне с трансформация на икономиките. В този процес вече наблюдаваме разлики между държавите членки, които реагират бързо на променящата се реалност, и други, които изостават в усвояването и предлагането на добри модели и бизнес решения. За отзвука в България и значението на Европейската зелена сделка за българската икономика ще разговаряме с Анна Димитрова, ръководител на отдел енергийна политика, околна среда и иновации в EVN България, и Радан Кънев, член на Европейския парламент. Аз се казвам Весела Чернева от Европейския съвет за външна политика и много се радвам да ви приветствам днес при нас. Може би да започнем с Анна. България може да получи безвъзмездна помощ в размер на много милиарди евро. Това е финансов ресурс от бюджета на Европейския съюз през механизма за възстановяване и устойчивост. Националният план претърпя немалко промени. Говори се за това как той може би е готов, може би не, трябва да бъде предаден. Очевидно това ще стане през вече мандата на следващото правителство. Смятате ли, че дебата до този момент, идеите, които има на масата до този момент, защитават и представляват достатъчна степен интересите на българския бизнес? Ами всъщност това, което казахте в самото начало, е доста важен момент, че не става въпрос само за безрезервна и безвъзмездна финансова помощ. Част от тези средства са заемни, т.е. очаква се икономиката в държавите членки, които ще използват тях, да могат също така да генерират приходи, които да им позволят да се справят с този финансов товар в бъдеще. В резултат на това би трябвало българския бизнес да бъдем доста по-ангажиран в дебатите и дискусиите с парламента, и факта, че съществува трета версия, която всъщност все още не е виждала бял свят и българският бизнес не знае какви са последните проекти залегнали в нея, може би не е много добър пример за типа комуникация, която беше проведена за крайния финален вариант на този план за възстановяване на България. Устойчиво възстановяване на България, може би важна дума също. С оглед на това, информацията, която имам от втората версия на плана, именно, че около 95% от планираните проекти са насочени към усвояване или потребление по някакъв начин на тези средства, дали от национални или местни управленски институции, всъщност подлага до някаква степен на съмнение целите на тези финанси и доколко те наистина ще стигнат до бизнеса в спешния порядък, който трябва да стигнат в условията на пандемия.
българският бизнес, бизнесът в Европа, бизнесът по света глобално, виждаме подобни планове за възстановяване, се предлагат от различни правителства. Има наистина необходимост от спешна помощ, която може да създаде домино ефект. Тоест, един сектор дори подпомогна целенасочено чрез нея, да може чрез тази помощ да предизвика подобен ефект сред много крайни потребители, много по-малки бизнеси. И действително сектор енергетика, транспорт и дигитализация в цялост, която не зависи действително от който и да било сектор, са векторите, които Европейския съюз залага на първо място като основни. Някак си в българския план за устойчиво възстановяване всъщност виждаме акцент по-скоро да наваксаме, отколкото да иновираме по някакъв начин, да се опитаме да прескочим определени цивилизационни етапи и вече да стигнем с тези средства на нива близки до други държави членки. И това до някаква степен е пропусната възможност. Надяваме се в момента, с оглед на спешността, с оглед на това, че има ясно зададени крайни срокове от страна на Европейската комисия, кога, независимо от националните турбулентности, ние трябва да сме готови с план за устойчиво възстановяване, този дебат да се рестартира и наистина това, което предадем към Европейската комисия, да бъде малко или много консенсус на икономическата общност в страната и наистина да може да тласне тези промени в спешен порядък. Има ли такъв процес на някакви консултации? Имало ли е до сега? Имаше. Първия план беше публикуван доста, така бихме казали, широко в общественото пространство. Мисля, всички помним този YouTube стрим, в който беше направена първата презентация на проекта за план за възстановяване. Обаче втората версия някак си така потъна и беше малко апокрифно да намерим и да разберем веднага, че такава всъщност има. Третата е съвсем тайна. Третата по някакъв начин пък се оказа съвсем тайна. Господин Кънев, как мислите, че ще се отрази зелената сделка на гражданите? Когато гледаме на нея като на иновационен инструмент, по какъв начин обществото може да бъде част от това? Или това е инструмент, който някакси се касае само до няколко високотехнологични сектора? Не би трябвало. И изключително много зависи именно от философията, която правителството влага в изработването и в прилагането на плана за възстановяване. Тук аз не мога да не се съглася с Ана изцяло, че нашия план за възстановяване е направен консуматорски. Той е отново направен в тази философия на усвояването на средствата, противопоставено на инвестирането им. И тук е голямата клопка, защото изначалният дебат за зелената сделка до декември месец 19-та година, който е един много кратък период, интензивен, всъщност от лятото, когато беше избрана комисията фон дер Лайен и зелената сделка беше заявена като приоритет, до декември, когато беше публикувана цялостната комуникация по зелената сделка, беше един кратък период, изцяло посветен на тази тема. Ние, нали, малко трудно в момента си представяме, че имало време преди COVID и е имало друг приоритет преди кризисни пред обществата ни. И всъщност двете основни тези винаги са били едната, че зелената сделка трябва да представлява по-скоро набор от ограничения, правилник за опазване на околната среда и намаляване на въглеродните емисии. А другата, която на този етап надделя, е, че той трябва да бъде инвестиционна стратегия, че трябва да бъде иновационна стратегия, че не трябва да я разглеждаме в degrowth перспективите. Тоест, че нашата цел не е да намаляваме брутния вътрешен продукт, да свиваме потреблението си, да се затваряме в доброволен локдаун без COVID, защото има такава философия. А напротив, че Европа, която доста изостава в много технологични сфери, да кажем, изобщо в четвъртата индустриална революция, Европа не е лидер, една непривична роля за нашия континент, а трябва да използва тези цели, този нов модел на развитие, за да инвестира агресивно, именно като един New Deal, като много мащабно публично усилие и публично-частно усилие, за да настигне и спревари в определени технологични сфери, да стане лидер в нисковъглеродната икономика и в частност в нисковъглеродната енергетика в световен план.
А това обаче изисква много ясно инвестиционно усилие. Нали? Това е смисъла. И това е, което примерно не виждаме като българска амбиция. Очевидно то ще бъде, както започнахте в началото, постигнато в някои държави, а в други не. Тъжно ще е, но твърде реалистично, боя се. Ако се окаже, че е постигнато като цел в тези държави, които без друго са доста по-богати, а не е постигнато като цел в тези, които са по-бедни. Има обаче и съществени изключения. Например, амбицията, която показват гръцкото, в най-малка степен и румънското правителство, на държави, които са очевидно сред по-бедните в Съюза, да бъдат сред лидерите в реализирането на целите на зелената сделка. Това е нещо, което е интересно да се наблюдава. А що се отнася до България, очевидно е, че възможностите за изменение на плана след неговото предаване на 30 април ще трябва да бъдат използвани именно в посока да мислим за него като инвестиционен инструмент, а не като запълване на съществуващи дупки в бюджета. Ще се върна малко към разликата между държавите членки. Вие казахте, в някои държави членки на това се гледа като възможност, други по-скоро гледат негативно. Ние направихме едно проучване на общественото мнение преди няколко месеца и се оказа, че 74% от българите подкрепят целите на зелената сделка, смятат, че включително така с лични усилия могат да допринесат и са готови на това. Въпреки това, като че ли в България негативното говорене преобладаваше доскоро, това може би малко се коригира около предизборната кампания. Как си обяснявате това? Българските политици, голяма част от тях, по принцип с лекота заемат дефензивни пози. И най-лесно си представят общуването ни с партньорите в Европейския съюз, въобще битието ни като част от Европа в защитна полза. Че Европа нещо налага, а ние се браним. То по принцип не е добро. Хубаво е да получаваме европейски средства, да имаме европейски фондове на разположение, но не е добре да ни казват как да ги харчим, което е абсурд. То е на метално ниво очевидно погрешно. Ясно е, че когато има общ бюджет, този бюджет има цели. Сега, аз до някак го разбирам от гледна точка на повечето български политици, особено от управляващите, защото последните поне 10, да не кажа 20 години, български бюджет не е имал цели. Ние не бюджетираме целево, не търсим резултати. Да. Съответно, по този начин се гледа и на бюджета, който получаваме от Европейския съюз. Слава Бог, аз мисля под натиск на общественото мнение, а и на по-скоро неколцина в началото публични говорители, сред които се лаская да имам една от най-скромните роли, се оказа, че българското общество приема зелената сделка. Сега, слава Бог, виждам ясна тенденция, включително на изборите, които минаха, че радикалното, антиевропейско, вкопано в миналото говорене не хваща никакъв дикиш, не носи полза, не носи подкрепа. Обществото доста изпревари политиците в осъзнаването на прости факти, като например този, че въглищната енергетика отдавна е ужасно скъпа. Освен че е вредна, хората в самия Маришки басейн разбраха преди политиците да им го признаят, че за тях дългосрочна перспектива без много големи реформи няма. И като видим резултатите от изборите, ще видим, че общо взето колкото по-ясна беше подкрепата за зелената сделка от една политическа сила, толкова по-добри резултати получи тя. Да се върнем все пак към бизнеса, защото той би трябвало да е двигателя на тези промени. В каква степен мислите, че трябва да бъде промяната в българския план по зелената сделка? Или по-точно, кои са онези иновации? И тук може би да помоля да излезем малко отвъд енергетиката, да погледнем по-широко на зелената сделка, която знаем и транспорт, и селско стопанство, и дигитализация, които са като че ли най-подходящи за българската икономика?
Разбира се, тук по-скоро споделям моето мнение, отколкото професионално такова, но определено през последните години България и българския бизнес е показал, че е доста способен в сферата на дигитализацията, софтуерните продукти, науки, услуги. Търсене за това от други компании успява извън границите на България, извън границите на Европейския съюз. Пионери и в енергетиката, и в доста сериозни инфраструктурни проекти, които са свързани с този сектор. Отново извън Европейския съюз и извън България и света, в света като цяло. И може би това, което каза господин Кънев, че е необходимо целеполагане, ясно разбиране за какво всъщност тези пари се инвестират, какви са очакванията за определени промени в структурата на българската икономика в 5, 10, 15 години, е ключово за това същите тези бизнеси да добият увереност, че могат всъщност да са ефективни и успешни и в България, и за българския пазар, за българските крайни клиенти и икономика. За себе си също така виждам, че всъщност в сектор земеделие, биоземеделието е нещо, което интересно до някаква степен за мен в България поражда и интерес сред фермерите и земеводелците, но и сред крайните клиенти и все повече се търси от партньорите ни в Европа като продукт. Също е една чудесна възможност при правилните рамки и ясни условия за това как помощта от фонда за устойчиво възстановяване ще стигне и до тях. Е ключова за това те да бъдат по-силни. В крайна сметка става дума и за това какво е дете. По силата на нашата народопсихология, тази философия от фермата в Вилицата, ние виждаме, че така или иначе българското семейство я живее, я припознава. За какво по-добре да може от това да бъде и конкурентоспособно с тази услуга в Европейски съюз. А когато говорим за конкурентоспособност, и може би това е към двама ви въпрос, казахте, има български фирми, които са активни извън България, които се занимават, доколкото знам, с инсталиране на зелени мощности, включително и турбини. В България, например, много се говори за слънчеви колектори, но много малко за офшор вятър, за вятър в морето. От гледна точка на конкурентоспособността на българската икономика, какви са така възможностите, които виждате? Включително аз бих попитала и структурно. Т.е. може ли държавата наистина да се насочи, да пренасочи вниманието си към някакви нови браншове, да накара тези хора, вместо да ходят да инсталират в Австралия, да дойдат да поработят тук по някакъв начин? Цели. Само това. Със сигурност може. Още повече, то се случва. Ние имаме немалко добри примери в България и в енергетиката, и в леката промишленост, и в земеделието. Но са като цяло малки, работят сякаш въпреки усилията и държавната политика. Често пъти преуспяват и обикновено преуспяват на външни пазари. За примерно този тип фирми, които произвеждат или още повече, защото имаме такива, дават модерни, иновативни инженерингови решения в възобновяемата енергетика. Очевидно трябва да има големи проекти в България, които да ползват услугите им. Изглежда, че такива ще има. В момента има едно раздвижване, но всички очакват евентуалното строителство на мегасоларни паркове в Маришкия басейн. Това е едната посока. Това, което споменахте за офшорните ветроцентрали в Черно море, е със сигурност отворена възможност. Нямаме никакви стъпки в тази посока, които да навяват оптимизъм към момента. Говори се на по-скоро експертно ниво. Там имаме огромна възможност за сътрудничество с Румъния, защото възможната зона на обветряне е обща, а както знаем и регионът е общ. Той се казва Добруджа, независимо от коя страна е границата. Това може да даде много възможности за допълнително развитие на икономиката в Североизточна България. Включително се търсят варианти за съхранение на енергия, да се развиват такъв тип производства. Неща, които само ще дигнат продукта и изобщо нивото на един от изостаналите райони в България. Защото като изключим самия град Варна, Североизточна България не е добре икономически развита. И Варна индустриално е много далеч от капацитета си. Но аз
Бих искал една друга посока да дам. Предвид общото ниво, на което се набира българската икономика, като иновативни решения, като технологични достижения, като енергоемкост, като добавена стойност, то е ниско, нали, да не казваме с лекота най-ниското в Европа, защото това важи почти за всичко. Не във всеки сектор е така, но е ниско. Аз мисля, че основната насока трябва да бъде една идея по-смела. Т.е. да мислим малко за приложна, експериментална промишленост, за обвързване на икономически решения с научни решения, за развитие, примерно, на научната и научно-приложната мисъл в енергетиката, а не просто да дадем отговора, това е решението. Ясно е, че към 25-та и към периода 25-30-та година всяко решение българската енергетика ще бъде временно или дори палиативно. Ние няма как за този период от време да имаме някакво решение, което да е бомбастик. Няма как да стане, но трябва да имаме такава цел. И ако наистина говорим за bridging technologies, за междинни решения, то ние трябва успоредно с това да развиваме капацитета си в другите, в тези, които са наистина амбициозни и включително човешкия си капацитет. Между другото, планът в версията, която познаваме, отваря тая врата. Аз се боя, че когато се говори в него за наука и приложна наука, най-вероятно има някакви проекти, които се имат предвид и вече са подготвени. Нали, България твърде често е така. Някой седи и чака да дойдат парите. Надявам се, че не съм прав, но има такава отворена врата. С корекцията, която съм правил между първа и втора версия на плана за инвестиции в енергийни технологии, ако тези две философии се съчетаят, можем да постигнем наистина нови неща в тази сфера. Искрено се надявам да се случи нещо такова. Много зависи от следващото и може би по-следващото правителство, като гледаме. Нали, много, много къс хоризонт задаваме, което не знаем дали така ще се развие. Да не бъдем песимисти все още. Дали плана всъщност на този етап не е по-скоро фокусиран, български говоря, върху големите компании, поне така се говори, че е. И в крайна сметка и двамата споменахте за това, че за да бъде той наистина устойчив, трябва да има инвестиции допълнителни, но трябва да участват и хората в него. Какъв е начина да, така да се каже, да раздробим зеления план на България към потребителите? Как може един човек да участва в зелената сделка, той самия, така че да нямаме чувството, че това е един направен някъде зад кулисно план за големите монополи и олигарси? Ами да, може би с един астерикс за големите държавни компании. Определено това е усещането, с което останахме и ние след прочита на тази версия на плана, но за нас едното от решенията, което виждаме и в други държави членки, е чрез средствата от този план да се постигнат инфраструктурни проекти, които иначе би трябвало да бъдат заплатени от всички крайни потребители и изплащането им ги натоварва допълнително финансово в период, който така или иначе води и след себе си някакъв тип финансов шок за тях. Дали защото имат малък бизнес, дали защото просто домакинството им не се справя в тази ситуация. И за един... какво говорите? За соларни покриви? Не само за соларни покриви. Всъщност векторите, които носят, ще трябва да изнесат на гърба си зелената сделка, са разпределителните мрежи, защото електрификацията и декарбонизацията предполагат, че все повече хора ще имат соларни покриви, ще имат електромобили, ще им трябва зарядна инфраструктура. В един момент с тези електромобили или с батерии в дома си ще могат активно да участват в пазара за електроенергия, но това не може да се случи, ако електроенергийната система е в вида и в който я познаваме днес. Редица проучвания водят до заключение, че близо 70% от бъдещите мощности ще бъдат
всъщност включени към разпределителната мрежа, което означава поне 4-кратно увеличение на годишните инвестиции на разпределителните дружества в цяла Европа. Това е проблем не само в България. Но може би точно в България този финансов шок наистина ще има тежки последствия за крайните потребители. Едно от решенията в Великобритания, въпреки че не е част от Евросъюза в момента, е взето решение именно в тази посока, за да бъде постигната бърза модернизация на тази мрежа и съответно бързо да може да се възползват всички от зелената енергия и прехода към зелени технологии, част от тези инвестиции да бъдат поети от този тип бюджети. И естествено, като всякакъв тип New Deal проекти, това е строителство, това е допълнителни работни места и то за сравнително дълъг период от време. Това не са проекти, които могат да се реализират за 6 месеца. И с това носят допълнителна полза за икономиката и за наистина подема и в тази ситуация. Създават гарантирано потребление на необходимостта от допълнително работна ръка и хора. В проучването на Европейския съвет за външна политика наистина имаше много подкрепа обществена за такъв тип частни проекти. Соларни покриви, собствен принос, електромобили и така нататък. В същото проучване разбрахме, както и вие казахте, за това, че хората наистина отдавна са разбрали, че с въглищата трябва да се приключи, че това е твърде скъпо, твърде мръсно и че този край е неизбежен. И все пак има едни десетки хиляди в Старозагорския район, които ще се притесняват, че ще бъдат засегнати от тази промяна. На европейски език има фразата «справедлив преход». Може би да кажете няколко думи за него, защото очевидно в контекста на зелената сделка това ще е една от големите задачи за следващото българско правителство, което и да е той, когато и да го видим. Да, и трябва да имаме предвид, че Фонд за справедлив преход не е част от Националния план за възстановяване и устойчивост. Тоест има едни значителни ресурси на разположение, които са насочени конкретно за засегнатите региони. Тук няма такива къси срокове, българското правителство не е толкова напреднало, както по плана. Идеите, които към момента сме чули, са меко казано тревожни. Например, че България има 8 или може би дори 11 региона, които трябва да бъдат обект на подпомагане през фонда «Справедлив преход». Това директно означава, че парите, които са за два региона, долината на Струма и Маришкия басейн, ще се насочат за запълване на бюджетни дупки в други региони. Надявам се да не се стигне до там, защото парите не са толкова много. Нулите са много, но нуждите са много по-големи, за да не загубим работни места в Старозагорския район или по-широко казвам в Маришкия басейн, защото това обхваща и Сливен, и Ямбол, и Хасково в различна степен. Преди всичко, за да не загубим човешкия и индустриалния си капитал в целия този регион, е необходима много сериозна инвестиция, която да съчетае и средства от Националния възстановителен план, и средства от Фонда «Справедлив преход», и национални бюджетни средства, и преди всичко да опита чрез механизмите на публично-частно партньорство или на държавните гаранции, на гаранциите с европейски средства, да ангажира поне 2-3 пъти повече частен капитал, отколкото ще бъде публичния. Това вече би било наистина една хипотеза, при която този регион не само ще запази нивата на доходи, които има в момента, които са доста високи средно за България, не само ще запази работните места, но ще зададе една перспектива за повече работни места и за по-високи доходи за един много по-дълъг период от време. Тоест ще представим да гледаме на Маришкия басейн като нещо на доизживяване, а ще започнем да гледаме на него като наистина нещо с перспектива. И аз неведнъж казвам, защо не и висше учебно заведение и професионални училища, свързани с новата енергетика в Стара Загора. И тук нещо, което Ана каза, е изключително важно. Всичко това няма как цялата тая работа да се случи без да се инвестира в мрежите. Не е възможно. В момента на приложно ниво, дори на практическо ниво,
мрежите вече се разглеждат като средство за автобалансиране на системата. Тоест големия проблем, който се предизвиква от неравното натоварване на тока от ВЕИ-тата, частично да се управлява чрез самите мрежи. Да. Което въпрос е на дигитализация. Но това е, то е дигитализация. Дигитализация отдавна не е да правиш уебсайт. Да. Моля ви, последен въпрос към Радан. Имаше усещане около върха, предишния връх на пандемията, може би есента, че някакси вниманието не може да продължи да бъде съсредоточавано върху целите на зелената сделка, иновационните особено, защото трябва да гасим пожара, трябва да спасяваме кораба на базисно ниво. Гледайки от Брюксел, мислите ли, че това продължава да е така? Има ли опасност според вас някакси фокуса да се размие? Не. Няма и не мисля, че има особено значение дали гледаме от София или от Брюксел. Остротата на пандемичната ситуация е ясна за всички. Това, което случи в България през ноември-декември и се случва сега, е една трагедия в реално време, една катастрофа, хуманитарна, здравна, с съответно отложени, но неизбежни икономически последици. От друга страна, няма, ако публичните инвестиции след този пик на пандемията, дай Боже да е последен, вече след това наистина да има изграждане на имунитет, достатъчна вакцинация и прочее, публичните средства нямат някаква естествена посока, различна от модернизационната посока, заложена от зелената сделка. Няма алтернативно предложение. Дайте да дадем парите не за да продължим стратегията, която имаме и която е неизбежна, насочена от природни фактори, от обща европейска политика, от конюнктура на световната икономика, в която, пак казвам, не България, Европа изостава. И какво да кажем? Имаме на разположение 1 милиарди евро и вместо да ги инвестираме в по-модерна енергетика или в иновативни решения за индустрията си, или в саниране енергийна независимост на сградите, за какво да ги дадем? Да ги раздадем. Да ги раздадем на хората. Това би било наистина много опасно решение. Мисля, че е ясно за всеки, защото раздадените пари са изразходени пари във всеки един момент. Естествено, че трябва да има подкрепа за бизнеса, който е пострадал от пандемията. Има я навсякъде в Европа. Едното не изключва другото. Намираме се от това вече тема на съвсем отделен разговор в много, много интересни и нови икономически времена. Наистина се връщаме поне в New Deal епохата, ако гледаме ангажимента, който се очаква и поема от държавните финанси. Това е нещо изцяло ново за нашето поколение, нещо, което не сме виждали и ще има своите последици. Дано добрите последици наистина да са повече от нежеланите. Благодаря ви много за този разговор. Мисля, че направихме един добър план за това какво трябва да се случи в новия парламент и какво трябва да направи и едно ново правителство. Това е един разговор с продължение, но мисля, че началото беше чудесно. Благодаря, Анна Димитрова, Радан Кънев и от мен Весела Чернева. Довиждане!